Направи ми сандвич. Това е историята на един велик човек. Трудно е да се каже дали нашият герой е роден такъв или просто е бил поставен на правилното място в точното време и е решил да направи правилното нещо. Предполагам, че вие можете да прецените това. О, и още нещо, нашият герой не е крал. Просто едно обикновено момиче. Естер. Момичето, което стана кралица. Чакай малко, Есей. Да. Да видим дали ще получа това. Видял си приятеля си да краде ябълка? Да, точно така. Сега не беше нейна, но тя го взе. Да. Сега не знаете какво да правите. Да, какво да правя? Какво мислиш, че трябва да направиш? Предполагам, че и казвам, че не е наред и тя трябва да си плати за това. Звучи като чудесен отговор. Да, но аз съм твърде оплашен. Естер. Да, братовче де Мордекай. От колко време съм ти братовчет? Почти завинаги. Дай или вземи. Дали съм те насочвал погрешно? Не мисля така. Никога не трябва да се страхувате да правите това, което е правилно. Спомняте ли си онази песен, която баба ви пееше? Имаш предвид песента за това, че Бог е с нас и не се страхувай. Да, това го помня. Добре. Но какво ще стане, ако тя не иска да бъде приятелка с... Есей, можеш да постъпиш правилно и има по-големи проблеми от откраднатите ябълки. Като този там. Това е Хаман. Този човек ме мрази. Аз се крия там.